През лятото на 2022 година са събрани средства и собствени усилия местните от селото извършват ремонт на библиотеката. Процесът е обхващал изнасяне на книгите, подмяна на конструкции, укрепване и изграждане на отдушници, електрическа инсталация, ремонт и подмяна на настилки. С дарените мебели и техника библиотеката се е превърнала в уютна читалня и пространство за събития. Всичко това се осъществило благодарение на благотворителна изложба на художничката Даниела Русева и Мария Петкова. 3 събития: отворени врати и постоянен базар с изделия от клуб Ръкоделия. Представление на трупата Езоп.